каквото и аз, без да не направя нищо. Дори да ми е лошо, няма как да не намери. Къде знаеш? Аз съм един нейн приятел. Тя дойде при мен да се видим. Как така е при теб? Аз разбрах, че изчезнала. О, няма нищо такова. Даже ще те заведа при нея. Ох, страхотно, най-накрая. Първо отпи. Моля, как ще пия кръв? Каза да отпиеш от мен. А сега е време да умреш. Е, сега става интересно. О, какво се случва с мене? И защо съм така гладна? Добре, дойдох ти вечеря. Може да хапнеш. Братко, знам, че ти е тежко за Михаела и това е защото имаш чувства към нея, знам го. Не е така, въобразяваш се. Ясен си ми, от 145 години ти знам всички магари и всичко. Познавам те. Добре де, така е, реално имам много силни чувства към нея и не бих позволил и косъм да падне от главата й. Но това, че с теб не искам да повлияе на абсолютно нищо, особено от към нашите отношения. И аз разбира се, че не искам нищо да ѝ се случи. Ценя безумно много. Оп, стая гора стана студено. А братята, знаят ли, че аз идвам? Ами, всъщност чакат само мен, но ще видим как ще реагират. Надявам се да не те набият. Знаеш много добре, че тя още не е опознала миналото ти и какъв човек беше преди. Е, това каквото съм правил преди всичко, това съжалявам за него и сега съм напълно различен човек. Е да, но не се ли притесняваш, че тя би се отказала от теб, ако разбере какви неща вършеше на времето? Ми, нашата връзка е толкова силна, че не мисля, че може да се откаже каквото и да разбере. Въпросът е там, че след тази случка и дано се измъкнем от това, Михайло никога няма да е същата. Тя винаги ще има едно на ум, особено за тези неща. Важното е да се измъкнеме от всичко това и тогава ще мислиме какво ще правим. Важното е всички да сме добре. Кажи сега, какво стана с Михайло? Най-добрата ми приятелка е в безизвестност и най-гадното е, че не мога да направя абсолютно нищо. Наистина, чувствам се супер безнадежно. Не се притесняй. Виж сега, както ти беше до мен в моя най-тежък момент, когато разбрах какво съм и когато направих убийство. Така ще бъде те. Каквото и да става. Благодаря ти, не си на мен. Другия проблем е, че Виктория, другата ми най-добра приятелка, иска да прави някаква супер голяма магия и тази магия може да отнеме живота ѝ. Наистина не знам какво ще правя без двете ми приятелки. Едната е безизвестност, другата може да умре наистина. Добре, не знам за това какво да те посъветвам. Смисъл, аз съм нов в целия този свят. Но със сигурност това, което мога да ти кажа е, че винаги ще имаш мен. Много ти благодаря. Хайде да намерим братята. Те може да ми помогнат с това. Добре, нека първо да оправим Михайло, да я спасим. Да видим как ще се развие ситуацията, пък вече отношенията ще си ги оправяте вие. Това е най-важно. Аби, това не са ли те? А! Хайде, те са. Кой е това, бе? Мисля, че няма да проблем, че води още един човек с мен. Готолак. Не разбира се. Още по-добре за нас. Добре, хайде, добре. Хора, какво правим? Много ме страх. Казвайте. Е. Планът е ясен. Събираме се с другите и действаме преди да е започнал ритуал, иначе после ще е много късно. Така че... А, Виктория, какво ще правим? Е, как така, какво ще правим? Тя не е основно оръжие. Действаме по план. Това е най-важното. Да, не разбрахте ли, ако използва тази магия, тя може да загуби живота си. Миличка, всички можем да загубим животите си днес. Добре, хайде да тръгваме. Хайде. Как си, принцеса? Кой си ти? Остави ме на мира! Казвам се Джейсън и си един от най-древните вампири. Аз съм най-силният от тях. Но за теб скоро това няма да има никакво значение. Какво искаш от мен? Да умреш. Но не точно сега. В правилното време ще стане. Защо точно аз? Ти си малко по-специална от останалите. Близките 100 години не ми се дава възможност да съществя плана си. Но освен теб ми трябва вампири върколак. Но на път насам си намерих всичко. Какво прави да ми там? Ами трябваше ми вампир, затова си направих. Ти? Ужасен си! Убий мен, но не се занимавай със семейството ми! Спокойно, на всеки ще му дойде реда. Всичко е готово, сър.
Добре, Татяна, гледай да объркаш нещо с магията. Няма да има проблем. Надявам се, иначе няма да ти хареса. Няма да си доволна въобще от последствията. А ти искаш да ми хареса. Ами нека да започваме. Ще ми кажеш защо правиш това? Много си разговорлива за последния си ден. Поне да опозная нападателя си и да разбера защо трябва да нараняваш толкова много хора и с какво аз съм толкова специална. Защото искам да премахна едно проклятие, което най-древната вещица ми направи. Какво проклятие? И защо ти го е направила? Любопитна си, чрез проклятие не мога да си покажа истинската всъщност. Смисъл? Какво си? Аз съм от род на Вракулаци, но бях превърнат във вампир. Ама, това как е възможно? Майка ми искаше да предпази семейството ни, затова ни направи по-силни и много по-бързи. Но на природата разбира се това, че ни хареса. Трябва да има баланс. И тогава започнаха проблемите. Започнахме да изпитваме много сериозен глад и то глад за кръв. Не можехме да излизаме на светло. И, разбира се, нямаш как да ме оставят така. Майка ми имаше афера с Вракулак. И ето ме мен, хибрида. Разбира се, че майка ми нямаш как да ме остави така. Затова тя ми направи магия, за да задържи моята вракулашка същност. Това е невъзможно! И не ми отговори на въпроса и... Защо аз и семейството ми сме жертва на всичко това и само ти ли си такъв и... Изобщо какво се случва? Какво като можеш да се превръщаш? Така ли ще умреш? Поне ще ти обясня защо. За една много важна цел, поне да знаеш. Да, няма да бъде лошо да получа малко отговори. Доста си боравена, харесва ми. Но всъщност ти си много голяма радкост, ти си двойничка. А за да разваря проклятието ми трябва цялата ти кръв. Освен твоята митравина, върколак и вампирно, те всъщност не са такава голяма рядкост. Намират се лед доста лесно. Върколаци не би трябвало да съществуват. Да, да, ето ни и нас, вампири и хибриди, как сме се събрали. Но леля ми не е нито едно от двете. Освен ако... Да, точно така, превърнах я. За тази част не ми трябваше, но така е по-забавно. Не! Габриел, така ще остане съвсем сам чудовище такова! Мислиш ли, че ме интересува? Сър, чакаме само братята. Смудостта и глупостта, но важното е, че те ще ми донесат камък. Айде върваме по другата. Лело! Лело! Какво става? Къде съм? Спокойно, всичко ще се оправи. Не умирам. Лело, Лело, ти вече си вампир. Така съм вампир. Mm-hmm. Само спокойно, не изпадай в паника. Всичко ще се оправи, ще се измъкнем и от тази ситуация. Сър, да не избягат си от двете. Няма къде да бягат в гората. Плана вече е в действие. Всички готови ли сте? Да! Да! Планът е ясен. Аз ще направя размяната. С мен ще е Вики и камъка, но тя ще е с качулка да не я разпознаят. А през това време аз ще отида да освободя Михайло. Ние с Чарли ще освободим вампира и върколака му за ритуала. Ние с Димитър ще чакаме сигнала на Вики и ще сме в бойна готовност. Чакайте, забравих да кажа, че той след ритуала ще е най-слаб. Но това означава, че... Михайло ще е мъртва вече. Няма да рискуваме. Няма да го оставим да завърши ритуала. Защо? Притесняваш ли се от нещо? Не, за Михайло бих умряла. Аз бих направила всичко за нея. Но все пак трябва да сме много внимателни, защото той е много хитър. Не се престане, ще се борим до смърт. Така е, но тогава да действаме. Хора, трябва да ви кажем нещо. Вие двамата какво правите тук? А вие намерихте ли Михайло? Заели сме се. Имаме по-важни неща. Не знам дали ще ни повярвате. Сестра ми е вампир. Моля? И как го разбрахте това? Видяхме преди малко. Видели сте Ками? По-точно я възкресихме. Какво сте направили? Как така сте я възкресили? Ами, тя ни каза какво да кажем и така стана, но тя се върна като чудовище. Спокойно. Тук всички сме такива. Какво? Е, право на те. Точно сега ли намери да им кажеш? Е, и без това е време да разберат какви сме. Нямаме време. Трябва да тръгваме. А какво ще правим с тях? Идваме с вас. Сигурни ли сте? Може да умрете. Само един човек ще умре днес. Еми, тогава да тръгваме. А ще ни разкажете ли повече? Да тръгваме! По път, момчета. Сега трябва да намерим по един кол за вас. Айде. Най-накрая си тук. Да, искам да ти предложа сделка. Съмнявам се, че ще ме заинтересува. Сигурен ли си? Много е добра сделка. Ще ти хареса. Аз ти давам Теодора и камъка, а ти ми даваш Михайла. Ха-ха, Сладури, не искам нито едно от вашето предложение. Не! Спаси Мария! Миша, спокойно! Има промяна. Искаме и Мария, а на тебе ще вземе вампир. Теодора вече ми разказа всичко, но ми е интересно колко ли е силна тази вещица. Достатъчно! Тиерна! Кеме Юрда! Хитри ме е съмбаха!
другия Томикус! Благодаря ти много. Брус, демурика, не ординай! Достатъчно! Или всички ще умрете. Братко, добре ли си? Състи се! Състи се, трябва да тръгваме преди да са приключили ритуала. Бързо! Няма време за такива неща, тръгваме! Мария! Да не си посмял! А сега, дойте на страна. Току-що убих Върколака. Сега е твой ред! А сега най-сладката част. Отдавна го чакам този момент. Не! Нищо ми няма. Добре ли си, Михайла? Да, но... Михайла! Да, но не знам как. Аз май предполагам, че знам заради моята кръв, може би. Как е възможно това? Трябва да се махаме от тук. Бързо! Как така си жива? С теб не желая да разговарям. Пратена съм от древната вещица, за да защитя и спася приятелите си. Поемаш предвид как така е жива? Дълга история. По-добре да се махаме преди да се е събудил. Не е безопасно! Трябва да се махаме от тук! А и като се събуди, няма да е щастлив от това, което е станало. Ами всички станали? Тръгнаха спокойно. Сега ще те довърша. Аз съм най-могъщия! Това не е края, а едва началото. Сега ще създам своя армия от хибриди! Нас вече. Чакай, вещицата какво ти направи на теб? Не знам, усещах, сякаш цялото ми тяло гори. Сега как си? Сега съм добре, се представи. Надявам се всички други те да са добре. Мише, как се чувстваш след кръвта ми в теб? Малко защо си дал твоята кръв? Беше наложително! Е! Цялата беше в рани и трябваше да я спаса по някакъв начин. Стига, момчета, айде стига вече. Ох, мръзна ми от цялото това нещо, наистина. Нямам търпение утре да се видим с Вики, да си споделим и да се успокоим вече. Вики? Какво стана с нея? Къде изчезна тя? Как така, какво е станало с нея, нали? Казахте, че всички са се прибрали. Ами, изчезна между другото. Нямам идея къде отиде. Не знам. Ужас. Това ми идва вече повече. Искам чист въздух. Мише, чакай! Мише. Как си? Беше необходимо да ти дам кръвта. Само така щях да те запазя, а това е най-важното за мене. Чувствам се объркана, много объркана. Не знам защо се случват тези неща, защо изобщо отново съм сред живите. Не знам дали го заслужавам и не знам какво, не знам какво чувствам. Как така, какво чувстваш? Към? Към брат ти. Към теб. До последна капка кръв ще те обичам, но ти си